Здравейте, уважаеми зрители, добре дошли отново. Както до сега се оказва в тази огромна японска колекция, която с течение на напредването на колекцията придобивам все повече и повече машини, които също се оказват японски и които също се оказват на марки, които до сега не съм подозирал, че имат такива японски модели, а дори се оказват на марки, за които въобще не знам нищо, не знам какъв е произхода и не са особено популярни, като например тази Queen Data Electric 3100C. Защо ви показвам точно след Junior Electric машината от миналата седмица? Нека и се поставим двете заедно, макар че вие също може да го направите при това, което вече знаете за нея. Предполагам, че вече ви стана ясно, че говорим за една и съща машина. Абсолютно една и съща машина. Ето е Queen Data-та, ето го Junior-а. Сега, знам, че така перспективата на кадъра се изкривява много неприятно. Ще се опитам да ги наглася, така че да редуцирам този ефект, по-скоро дефект. Така. Историята на тази машина е много интересна. Един мой варненски контрагент, от който много често си купувам разни неща, машини съм си купувал, също съм си купувал и стари играчки от него, между другото. Беше обявил една машина, един Underwood, европейските Underwood, както може да... някой може да знаят случайно, са се произвеждали в Испания в фабриката на Оливети. В фабриката на Оливети. Не го беше предложил за голяма цена, той и не е скъпчия и викам, добре, взимам го. Но междувременно той ми писа, че в склада си имал две електрически машини, които му пречели, няма място за тях. Отделно от това не знам дали работят. Каза ми, че не знае дали работят. Оказва се, че поне тази, другата също е свързана с тази колекция. Другата пък е близнак на черния привилек, черния електрически привилек, който показах преди няколко седмици. Нея ще покажа следващата седмица. За сега все още не знам дали работи, защото не съм изпробвал, но предполагам, че работи, тъй като е в много добро състояние и тя, както и тази Queen Data Electric 3100C. На практика без никаква съществена разлика двете машини една от друга. Абсолютно същата карета с абсолютно същите стои, абсолютно същите стандартни функции, лошчета и така нататък. Всичко е абсолютно едно и също. Разликата дори не е дъното. Дъното също е едно и също. Клавиатурата е абсолютно една и съща. С изключение на това, че тук пише Tab, а тук има символ за табулация. Това е единствената разлика. Стандарта също е немски, при двете машини стандарта също е немски и при двете машини клавиша Enter и съединителя за връщане на каретата надясно не работят правилно. Затова не ги използвам, както видяхте на пробното писане. Абсолютно не същи машини. Абсолютно не същи машини, но изглежда, че този Adler, не знам дали в оригинал е било в този характерен жълт цвят, макар че изглежда еднакво жълто от всякъде, което ме навежда мисълта, че не е бил стоялно открито и не е износен от излагане на светлина. Тук изглежда малко по-бяла Queen Data-та. Интересно изглежда тази Queen Data. Адлера изглежда малко ретро с този цял черен панел около клавиатурата, докато вижте тази Queen Data. Бял панел отдолу, черна клавиатура и черен капак отгоре. Другото нещо, което е много идеално запазен кабел има. Идеално запазен кабел, много лъскав и много нов кабел. Не знам откъде ги има. Ги е докарал този мой познат, но във всеки случай е много ценно попадение попаднал и се радвам, че аз имам, за да мога да ги събера тук двата близнака, които са с така много споделена история и много се радвам, че можах да ви представя. Иначе замислях се за момент дали пропускам нещо, дали има нещо друго, което мога да ви кажа, ами не, просто са прекалено еднакви, аз вече Junior ви го представих и това ще бъде така съвсем лекичко ревю, просто защото са еднакви, както сами виждате, но нямаше как да пропусна да отбележа. Ще се поинтересувам
ще се поинтересувам каква е тази марка и доколко се е занимавала с производство на пишещи машини. Явно, че е някаква известна марка, може би Office Technica или Office Consumative, защото тук виждам символа на запазена марка, така че явно това е марка. Но доколко се е занимавала с производство на пишещи машини, това вече не ми е известно, предполагам не е особено много. Надявам се, че ви харесаха тези два прекрасни, симпатични японски близнака. Благодаря ви за вниманието и следващата седмица ще видите този, както казах, интересен близнак на онзи черен привилек 530 цели, как беше, който вие видяхте преди няколко, мисля, 2 или 3 седмици. Благодаря ви за вниманието и ще се видим отново съвсем скоро.